За първи път тази година Шуменския университет епископ Константин Преславски провежда кандидат-студентски изпити и онлайн. Повече за кампанията ще ви разкажем заедно с заместник ректорът по кандидат-студентска дейност професор Чавдар Сотиров. Въпреки епидемичната обстановка в страната, кандидат-студентската кампания тече в Шуменския университет. Още от февруари месец ние организираме предварителни кандидат-студентски изпити. Тая година създадохме и условия и възможности за кандидатстване отдалечено участие в кандидат-студентски изпит и съответно всички желаещи, които не желаят да присъстват на присъствени такива изпити, могат да се явят на кандидат-студентски изпит от домовете си. Разбира се, указания за провеждането на този тип изпит, за условията, за техническите изисквания, които трябва да се съблюдават, са изнесени в сайта на университета и оттам всички желаещи могат да получат подробна информация. Като цяло, миналата година още набелязахме така кризисни, би ги нарекал, мерки по отношение на възможностите за кандидатстване в Шуменския университет, за да направим достъпа свободен за всички, които се интересуват. Имаме възможности за подаване на документи за участие в класиране за такива кандидати, които в предходните години са завършили своето средно образование. Имаме възможност също така тук на място в Шуменския университет, както и съответно в департамента в град Варна и в колежа в град Добрич, да се провеждат електронни индивидуални изпити по желание и час на кандидатите. Паралелно с това организираме и присъствени предварителни кандидат-студентски изпити, като, разбира се, съблюдаваме абсолютно всички мерки за безопасност и съблюдаваме и заповедите на министъра на здравеопазването за провеждане на този вид изпит. Тая година в нашия университет след средно образование могат да кандидатстват желаещи в 49 специалности, като от тях 4 специалности са след за образователната и квалификационна степен професионален бакалавър. Имаме 44 специалности в образователна квалификационна степен бакалавър и една специалност от регулираните професии. Това е геодезията, за която също така има доста желаещи за обучение. Имаме насрочени 5 дати за предварителни изпити. Имаше такива дати в месец февруари, март. Предстоят изпити на 17 април предварителни, също така на 15 май и на 5 юни. След това кампанията продължава с конкурсните изпити, които са на 6 и 8 юли. Друго, което искам така да подчертая, че нямаме промени в таксите за обучение. Те запазват стойностите си от миналата година. Като цяло нашите такси са съобразени с региона, в който се намира Шуменския университет, с възможностите на нашите студенти и са достатъчно конкурентно способни спрямо таксите на други висши учебни заведения. Миналата година имахме по 5 специалности от различни направления, които по решение на Министерски съвет бяха освободени от такси. Като цяло за тази година не е излязло това решение на Министерски съвет, но имаме уверението, че ще се запазят тенденциите от миналата година и т.е. в професионалните направления 1-3 педагогика на обучението по в химически, физически, математика, също в направление математика ще бъдат студентите освободени от такси. Разбира се, това повишава и интереса
към тези специалности, защото създават така добри социални условия за обучение по тези специалности, но в никакъв случай интересът не е само към безплатните, т.е. освободените от такси специалности, интересът е също така и към педагогическите специалности, предучилищна, начална училищна педагогика. Знаете, нашия университет има така утвърдени традиции в приема и обучението на такива специалисти. Така че това са основните направления, където се проявява по-задълбочен интерес и където така има повече кандидатстващи, се борят за едно място. Миналата година отново имаше онлайн кандидат студентска кампания и тя имаше доста голям успех. Тази година смятате ли, че отново ще има успех? Да, убеден съм в това, защото младите хора, знаете, са привикнали с вече дигиталните устройства в тези условия и те са всъщност достъпа до информация, кандидатстване, подаване на документи чрез онлайн, нали, електронните средства е най-достъпен и желан от младите хора. Така че това оказа голямо значение за приема и отвори вратите все по-така достъпно за университета на всички кандидати и желаещи да постъпят в него. А как се случва самия онлайн изпит? Има ли възможност по някакъв начин да бъде саботиран? Обмислено е добре провеждането на такъв един изпит. Знаете, миналата година имахме резерви и нямахме достатъчна подготовка за организацията. Тази година създадохме такива условия и то е така, бих казал, че напълно обективен, съответно се провежда под погледа на видеоквестори и има указания, които съответно кандидатите трябва да спазват и поведение по време на самия изпит.